Мантарков, какъв е изхода за ВИК? Какво е ваше решение тук? Пътя, който давате? Пътя, който даваме, е запазване самостоятелността на нашото ВИК и като самостоятелен оператор с самостоятелна обособена територия. Ама областният управител не е съгласен и не иска да подпише. Не е съгласен, обаче ние предполагам, че вече е внесено в канцеларията на МРРБ именно това предложение за промяна на закона. Общинският съвет решава ВИК оператора дали да остане в една единствена зона или да се обособи втора. Кога ще бъде гласуван? И да се надявам. Е, няма да го приемат, вие не сте мнозинство. Не е това изхода, значи. Има и друг начин. Да, ние ще предприемаме, че инициираме организиране на местен референдум, възраждане, с който още не е избистрен и формулиран точно въпроса, но грубо казано, най-общо казано, ще задължиме с този референдум господин кмета да искат излизане от асоциация. За да може ВИК да се остане. Те затова не ни одобряват нова цена, защото по закона, сега действащия закон, оператор е само един и цената е една. Той определя 371. Да. Кюстендилска вода вече се води оператор, на нея цената е една. А до тогава, то ще мине година или две. Е, дано да го приемат сега. Кога сега? Еми, срок дайте. Дано да го приемат преди изборите. Аз имам такива очаквания. Преди кои избори? Европарламент. Да го приемат. Да. На Възраждане приели ли са нещо? Ние сме го внели. Възраждане е внесено. Ваше депутат Коста Стоянов го е внел в комисията по МРРБ. Общинския съвет да определи. Не ми е точна информацията, но предполагам, защото не съм имал връзка с тех. Миналата седмица трябваше, така беше обещало да го сме. А нали чухте, че 20 души са напуснали ВИК, а сигурно ще напуснат и още и тогава, като не остане никакъв човек. Да се покрият березиите, да се избегне ликвидацията и това е. В смисъл още, да се гласуват средства от бюджета на Дупница за ВИК? Точно така. Ние сме за това. 1 милион, казва управителя, че са необходими на година. Да. Добре, благодаря. Другия проблем е, че проблема на ВИК е, че не се отчита водата. Сега водата се изразходва, има много неизправни водомери. И оттам идва другата беля. И как да се реши този проблем? Следи се, прави се кампания, се подменя водомер. Един водомер не трябва да работи повече от 4-5 години. Той почва да отчита с минимум ущърп на ВИК. Добре, благодаря.